Уважаеми колеги, скъпи ученици, скъпи гости, имам удоволствието да ви представя нашия гост, учителя от Казанлък, Теодоса Теодосия, както всички го наричат Тео, който все още успява да поддържа интереса към образованието сред своите ученици. За Тео основателно твърдя, че последната крепост на българското образование са той и училището. Теодоси Теодосиев е учителят, дал много златни моменти на България. Златни медали на международни олимпиади по физика, 13 индивидуални първенци на национални олимпиади по физика и още много призови места в различни престижни формати. Господин Теодосиев успя да формулира принципите на консервативната реакция срещу модерността и сложи в джоба си философите и политолозите на съвремието ни, без да се притеснява от възгледите си. Ще си позволя да обобщя някои от тях. Изкуственото осредняване на нивото на образованието води до това, че по-добрите губят интерес, а по-слабите не могат да следят нишката. Бързането да нахраним глада, жаждата и похота си ни превръща в хедонистична култура, а хедонистичните култури се провалят. Човек днес може да провери всичко в Google, но не иска да знае нищо. Той е загубил очарованието си от света, любопитството му е атрофирало. Съвременният свят, в който ни залива повече информация, отколкото бихме могли да смелим, ключовият критерий за човека е не какво чете, а какво отказва да чете. Ваши, господин Теодосиев, са и думите. Свободният човек не трябва да продава гласа си, душата си и бъдещето на децата си. С удоволствие ви давам думата, за да чуем вашите мъдри съвети, които днес са ни толкова необходими. Най-напред, тук имаше някои неща казани. Такива, които още много има какво да се разказва. Да. Ами как може в една малка държава, България, колкото е един град в Европа, един малък град, който е една 160 от България, от едно училище, от една паралелка, да има шестдъж на международна олимпиада по физика, но е 3 златни медала за България. А за тези, които не са чули, най-голямото сега има много състезания. Много олимпиади има, организира се, който си плати, може да учи и на всички раздават медали. Но има една олимпиада, която вече на половин век, на която част всички най-различни страни в света, има такива олимпиади по математика, по физика, по химия, по биология, по информатика. Това е сериозно състезание, където част най-различни страни в света. И на това състезание, на такова състезание, от една паралелка, ви казах вече, на която сме били класен ръководител, тренировка, ръководител по физика и по математика, имаме 6 души, ходят на международна олимпиада, да са 3 златни медала за България. Света няма друг такъв случай. А тук стана дума за национални паралелки. Не са 13, бяха 13, в интернет пише 13, да. Но това остряла информация, сега са 26. Съжалявам, значи, да ни дотикуе тук. За 48 години 26 абсолютни първи. От едно провинциално градче. Едно малко провинциално градче. Имаше една Катерина Найденова, която 9-ти клас победи всички 12-класници на Националната олимпиада. 10-ти клас, 11-ти и 12-ти, 4 години подред беше абсолютна първа и има цял кашон с медали, от които по-малко сребърен медал няма. 2 години подред беше мис свят на най-голямата олимпиада в света по физика. Международна олимпиада, която вече с полувековна история. И след това отидох учи в Кембридж, беше приятел в Дисни на Американска университета, това заради Иванчо, значи много умни хора, правят големи глупост на любовна тема, отидох учи в Кембридж, където трябва да си плаща. Така, но изкара си бакалавърската степен, физиката с това се препърли, биология, стоцика да прави велико откритие, медицината с помощта на това, което знае по физика. Та, кое е възможното, кое е невъзможното?
Значи, малка държава, светът е 7 милиарда. България е 7 милиона, в които половината ги няма тук в България. Така, които най-активната част на населението и навън. Тук са останали кои? Ми, които не мърдат, много, които намирисват на босилек вече, е такива, не ги има. Да. И тия, на които не им се учи и не им се работи. Да. От една такава държава, значи, една такава малка страна, ние имаме спечелени медали на Международна олимпиада по физика, точно колкото Франция и Великобритания взети заедно, защото и златни медали, колкото Франция и Великобритания взети заедно. Една малка България. Е, малка страна ли е България? Май не е много малка. Май не е много малка. Да, вече ви казах, значи, България е една хилядна от света по население. Значи, по теория на вероятност, нас се полага веднъж на хиляда години да имаме абсолютен първенец по нещо си. Абсолютен първи. Защото има състезания, на които раздават, да речем, 100 златни медала, 200 сребърни, 500 бронзови. Сега само си плати за училище на това състезание. И много често се вдига шум за такива. Върнали се, да речем, са 20 медала, с 30 медала. Има един, който е абсолютен първенец. Но олимпиадите по физика има точно един абсолютен първенец от Съединените американски щати. Павел Батракевич. Само че, със забележката, че 10 години готвят в Русия, родители отива с Америка, сега от американска отбор. Това е единственият американски гражданин, който е печелил първо място на международна олимпиада. А ние имаме един Иван Танев Иванов, който е учил в едно провинциално градче, където няма университет, няма професори, няма академици. Сами си готвим. И на теория на експеримент. Защото на физиката има експериментална задача, която е по-трудно теоретичната. Те трябва технически средства, технически знания. И в един свръхтехнически свят, една малка България, която минава за изостанала страна, едно малко момченце побеждава всички в света и става първи. Степан Тодоров Иванов от Бургас. Абсолютен първи на международна олимпиада по астрономия. Значи, малка страна ли сме? Не сме. Има само 16 държави в цял свят, които има абсолютен първи. И ние сме едно от тези 16 държави. И сме наравно с американците. Имаме дали точно колкото Франция и Великобритания взети заедно. Значи не сме толкова малка страна. И това означава, че не бива да се отчаиваме, защото много хора се отчаиват. Видите ли? При нас е какво? На Европейския съюз по нищото, където всички сме за нищото. Всички сме за покупка. Както имаше един дом за затворени деца, едно училище за деца, които са оставени от родителите. Една наша учителка по математика, дошла е малко момиче и си казва, а пък госпожо, мене мама ме е хвърлила на буклука. Едно малко детенце. Госпожо, мене мама ме е хвърлила на буклука. Е, въпрос е ние за изхвърляне ли сме или не сме. Но това искам да ви кажа, че не сме за изхвърляне. Ние сме за буклука на света, ние сме за най-добрите, за елита на света. И всеки може да стане добър. То много добър. Как се получават нещата? Значи тук ще говорим за началото на историята и края на историята. Същия той Иванчо, за който ви казвам, нашия Иван Танев Иванов, който не е имал професори, не са уготвили най-умните руснаци, не са уготвили най-умните американци. Един малък казанлък, който на 160-та в България, в едно училище, бил съм и класен ръководител, и кръжок ръководител, учител по физика, учител по математика. Този Иванчо в момента е професор, който обучава професор от Татко Океана. В един университет, в който от 6 души професор по физика, той е единствено, който не е китаец. Китайци са много, при тях е обяснимо, нали? Те са много, естествено, да има много медали да получат по всичко, не само по физика, по математика. Ради спортни олимпиади. Китайците навсякъде се проявяват. Не сте гледали? Навсякъде ги има. Но от милиарди толкова народ, сега ще намери някой, който не са по-големи мускули, по-дълги са му краката, по-високо може да скочи. Но, кога е началото на история, учители? Кога е началото на историята? И кога е краят на историята?
начало или има край? Няма начало и няма край. Е, когато не е имало земя, имало ли история? Няма кой да пише история, нали, когато не е имало земно кълбо. Времето на гигантския взрив, когато температура била 10 на 100 на степен Келвина. Да, това е едно с 100 нули отзад температура. Това горещо ли е? Тъй, помогне ли климатика? При такава жега. При такава жега не само, че всичко изгаря, ами молекулите изгарят, атомите изгарят, ядрата на атомите изгарят. Това е едно сгъстяване само от гравитони. Частици на гравитационното поле. Всичко друго, още няма електрони, няма протони. Някаква боза от гравитони. 10 на 100 на Келвин, едно са 100 нули. Гигантския взрив, от който се е появила сегашната Вселена. Преди 13-14 милиарда години. 1 милиард за 1000 милиона. Но това не е началото на историята. Историята пишат хората. Тя има отношение към хората. Конете пишат ли история? Котките пишат ли история? Не. Те си живеят, умират си, без да има кой да пише история. Кога започва човешката история? Знаеш, тук положението е спорно. Поред археолозите, около преди 1 милион години, маймуника си бил природен човек. Има и други гледища. Помните ли Втората световна война? Не помня, защото са били тогава много грамажни, нали? Доста много грамажни са били по време на Втората световна война. Да, японците превземат Филипините и един японски адмирал Микимото изнася реч пред местно население. И казва, вие с кого сте? С белите ли, които според собствена наука са произлезли от маймуни, или с нас, японците, които сме произлезли от богове? Японците били произлезли от богове. Така, е. Значи има и хора, които вярват, че има едно божествено сътворение, което човекът е създаден съвсем специално никой маймуна. Но, дори да предположим, че Дарвин е прав, маймуната също има ръка. Някой имаше ние комунистически маршове, според които всичко плоти на ръката, да живее, живее труда. Ръката е била най-важната. Да, ама и маймуната има ръка, но това прави ли човек? Значи, кое е правил от маймуната човек? Момента, в който какво? Хард-диска, маймунския хард-диск изкомандва ръката да посади дръвче. Значи, когато маймунът започва да вижда 15 години напред, затова да не са много сценили пророците, когато може да вижда много ходове напред. Животно живее само с един-два хода напред, толкова. И нататък вече не знае. Няма бъдеще, има малко минало и никакво бъдеще и живее само в настоящето. Това е говедото. Човекът е това, което има съзнание, създава с някакви понятия и може да вижда много ходове напред. Значи, когато маймунът осъзнава, че когато е тая ръка, посъди дръвче, след 15 години малки маймунчета ще има какво да ядат. Това е началото на историята. Началото беше словото. Когато маймуника е проговорил, създал си е понятие на апарат и се научава той мозък какво? Да мисли. Така че не е ръката най-важното, а кое е? Главата. И ако разменим на един човек главата своя на място на ръката, ръката на място на главата, какво се получава? Как се нарича това нещо, което вместо глава има ръка, а вместо ръка има глава? Как се нарича това? Изрод. Изрод. Това се нарича изрод. Така. Значи нормалното е, първа страница на Библията го пише, началото беше словото. Те ще най-важно е да ходите на училище, да слушате учителите си, защото началото беше словото. Значи, първа технологична революция е когато маймуника се научил да говори. И постепенно думи се увеличават. Има примитивни общества. В Латинска Америка има племена, които целият им език само 13 думи. Целият речник е 13 думи. Има такива племена в Амазония. Целият им речник, това ми е културата на хората. 13 думи е цялата култура. Така.
Е, Владимир Дал, средата на 19 век, пише речник на великоруският език, който съдържа 250 000 думи. Това е било средата на 19 век, сега трябва да стане половин милион. Това са богатите езици. Български език богат или беден? Хайде, руски език е богат. Русия е била империя, има много там допълнителни думи от народите, които са завладяли руснаците. Български език богат ли е? Да. Един от най-богатите в света. Невероятна граматика, невероятни изразни възможности. Значи времена, които никой други езици ги няма. Много красив начин на израз. И аз сега не съм го донесъл да попуснем и светлинката, да взема една дебела книга. 15-ти том на речник на български език. 15-ти том е толкова дебел. На стари години съм млад, татко имам на дъщеричка, която на 8 години и половина, ученичка втори клас. И тя беше изумена, като видя, че само за буквата Р са 1716 страници. Само буквата Р на български език. Много богат език. Много богат език. И затова специалистите по висок коефициент на интелигентност са казали, че едно малко дете трябва да се научи да чете колкото може по-рано и до 9-ти клас трябва да е прочело поне 1000 книги по 600 страници едната. Да, тук очаквам да се усмихне зловещо. До 9-ти клас 1000 книги по 600 страници едната. За да имате висок коефициент на интелигентност. Така. Е! Обществена тайна е, че повечето ученици в сегашно време до края на гимназията не са прочели и една дебела книга по 1000 страници. Така. Но! Сега ще кажете, за какво са ни тия 1000 книги? Не може да го гледаме на филмче. И аз ще обясня защо. И не случайно, това ученици го установили експериментално. Ще си трябва да прочел 1000 книги. Преди години учим в училище Дон Кихот. Има една тънка книжка ученическа библиотека за Дон Кихот. Аз бях прочел двете дебелите книги, пълните двата тома. Значи пълното издание на Дон Кихот от край до край. И когато видях филм, значи филмира романа за Дон Кихот, рицарския роман за Дон Кихот, бях разочарован, филмът ми стори безкрайно жалък, беден и елементарен сравнение с това, което съм си представил, когато съм чел книгата. Значи, не можеш да ти пораснат зъбките, да станеш с остри зъби, да държиш всякаква храна, ако ти дава готова смена храна на кашечка и ядеш само каша. Да станеш хищник с остри зъби, трябва какво? Да гризеш корава храна. Та, едно е човек да се труди сам да си създава картините, като ще е една книга, друго да ги получава на готово от някой режисьор там в Дисниленд. Та, вижда някакво режисьорско виждане. Това обеднява фантазията на човек. Значи да се научи сам да измисля нещо, то трябва да се упражнява в най-раното детство. И това става първо чрез понятие на апарат. Не може един мозък, който няма нито една дума, да направи велико откритие. Може ли? Нито една дума, ако няма целия мозък. Чели за Тарзан? Маугли? А, чели си, нали? Деца от гледане животни, гледащи филмчета по някакъв. Не се чели, поне си гледали филмчета за Тарзан. Нали, който държи се като маймуни, подскача по дърветата, герой, краща красавица, спасява красавицата и така нататък. Красавицата е звярата. Това много хубаво. Обаче, има медицински документирани случаи на деца от гледане от животни. Има ги. И в България има такъв случай. Сега съвсем наскоро ми го каза един доктор, че в България имало такъв случай. Някакви цигани тръгнали за чужбина и се остави, зарязали си бебето и тръгнали за чужбина. И той дете тръгнало да лази там между някакви глутница в кучета. И след няколко години, значи бабките детенци няколко години живее с кучетата и го намират хората, прибират го в някаква болница, никога повече не е проговорило. Значи това дете, което гледа животните, мучи, ръмжи, даваш му храна, застъпва с едната лапа и просто навида се почва да гризе. Това е дете, човешко дете. Но никой повече не може да се научи да говори. Малкото детенце има съзнанието ни портали, които са широко отворени за огромно количество информация. Природата е така, че за малко време трябва да усвои много информация, за да може да оцелее. Едно малко бебе може да научи 5-6 езика, ако се говорят около него. Ще ги научи. Но, трябва да има кой да му подпомогне.
поднесете за информация. Так. Значи, първото нещо е колкото рано, толкова по-добре. Рано трябва да се научи да чете. Много думи. Много думи. Английски език в пълния му състав съдържа 700 000 думи. Някой мисли, че дава бил английски. Много се 700 думи знаел английски. Това е 1000 от английски. Преди години имах едни ученици във Видин, които се хвалят, знаят да псуват на 6 езика. Това не означава да знаят 6 езика. Може да си просят боя на 6 езика. На 6 езика може да ругаят. Изброях там. Български, влашки, сръбски и така нататък. 6 езика изброиха ги има. На турски, еврейски. Могат да ругаят на 6 езика. Само да ги набият. На 6 езика могат да ги набият. Така. Е, има един такъв анекдот. Как? Питали един професор до колко време може да се научи китайски. И той е казал, ами най-малко 2-3 години общуване с китайци, денонощна работа, та, много общуване, много работа, много чети, много писане. Това питали един асистент в университета, до колко време може да се научи китайски. Каза 2-3 месеца, интерактивни курсове, компютърни програми за обучение. Накрая питали един студент, до колко време може да се научи китайски. Каза, дайте конспект, утре се явявам. Значи въпрос за какво ниво става дума? За какво ниво става дума? Една моя позната журналистка ми разказа как тя завършила английска гимназия. Казах, аз имах съученици, които завършиха английска гимназия без знаят 1000 думи английски. Значи знаят може би 1000 от английския. Има диплома, че завършили английска гимназия. Има и други страшни такива примери. Математическа гимназия. 9-ти клас. 2/3 от ученици не могат да смятат дроби. Това е допустимо за едно спортно училище. Няма математическа гимназия. И е съпредите 4-ти клас. Значи 5-ти, 6-ти, 7-ми, 8-ми, за 5-та година в математическа гимназия 2/3 ученици не могат да смятат дроби. Та, нещата отиват на зле. Живеем в епоха на 6-та научно-техническа революция. Един български професор изпитва студентка и гледаме на студентка. Нищо не знае, през цялото време той говори, тя мълчи. Бил съм класен ръководител. И кръжок ръководител се опитва в математика. Накрая го питам, Иване, колко писа на тебе? Слаб 4. А, тя нищо не знае. По-интересното обаче. Разказвам това е негов съученик, 5 години, който в момента е водещ света на телевизионни камери. Негови камери на всяка космическа ракета, американска частна държава, 16-18 негови камери. На всяка ядрена подводница има негови камери. На другите планети има негови телевизионни камери. Така. И жена му Тамара преподава астрономия в математика в Флорида Атлантик университет. Им разказвам история как негови съученик Иван Бачваров изпитва студентката. Погледах се, Тамара каза и при нас е същото. Става дума за Америка. Ами казва, цял свят има бягство от точните науки. И хващаме студентите, които ни паднат, които са такива, които не знаят много. И платил си човека, нищо не знае, обаче първи път го късаме, втори път го пускаме, защото си е платил. Защо си е платил? Значи в Америка имаме тези дипломи, не само в България. Единствено, които учат, са ти от далечния изток. Китайци, корейци, японци, така че познайте, които ще завладеят света. Еми тези, които учат истински. Така каза хората от Америка, че правиш една поговорка, че университет в Америка бил място, където руски евреи обучават китайци. Вече не е така. Той е място, където китайци обучават китайци. И какво разказват нашите ученици, които са преподаватели в университети в Америка? Каза, идва китайският студент. Той предварително е хванал на професора в учебника и го е научил от кора до кора на изуст. Решила всички задачи и буквално професор няма на кой да го научи повече. Значи в момента, в който той влиза в лекционната зала, вече всичко знае предварително. И вие трябва да правите конкуренция на тези китайци. Въпрос, имаме ли шанс? Имаме ли шанс? Малото показва, че има. Може да стане. Може да се получи това нещо.
Е. За началото на историята може би е било преди 1 милион години, когато маймуника, нали, вече е започнал да употребява словото. Първата информатична революция е била владяване на словото, чрез което огромна информация от едно поколение може да се предаде на следващото поколение. Устното слово, което се предава от поколение на поколение. Приказки, разкази, легенди и така нататък, кое как се прави нещата, занаяти, които се предават от поколение на поколение. Словото. Понятийният апарат. Второто нещо, според специалисти, трябва детето от малко да занимава много с точни науки. Не само математика. Физика, химия, биология и така нататък, точни науки. От малко. Така. Е. Ще кажете, има ли ефект от това нещо? Еми пак, моят опит го показва, че има. Имаш един свирен кънев, който, като малко момченце, батко му Калин идва на лагер школа по физика. И родителите да си починат малко, се отдъхнат от децата. Представете родителите, които искат да се отдъхнат от децата. Нали си го представяте? Виждали си ги, нали? Да. И спрашвате малкото с големия батко. И малки още от 5-6 клас тръгна по лагер школа по физика. Но детето, майка и баща са учили по литература. И детето си е прочел 1000 книги. От малко си е прочел 1000 книги. Така. И се занимава с точни науки от малко. Ефектът от това нещо. Ходи на 3 международни олимпиади, печели медали, стана абсолютен първенец на България. Тие, които стана момиче, не са 13, са 26 абсолютни първенци от нашата школа. От общо 48 олимпиади, 26, това е повече от цялото само България за заедно. Абсолютни първенци на национална олимпиада. И съответно участници в националните отбори на България. Така. Това момченце отиде и завърши Харвард в Америка. Така, докато беше студент в Харвард, спечели наградата млад учен на Съединените щати. Значи българчето, свирен кънев, стана млад учен на Съединените щати. Занимава се с компютърна архитектура, какво означава това? Не да строиш сгради, ами хваща една гигантска интегрална схема и планираш къде как да почиват процеси в тази гигантска интегрална схема за един компютър. Така, поне учил физика, успява да направи така, че тази схема по-добре да се проветрява да отделя топлината. Защото физика учим за топлина и за други такива неща. И който е на международни медали, печелил медали. Физик. Така. И в резултат на това успях да направя нещо, което никой американец не успява да го направи. Фирмата Google, която има гигантски сървъри, тя се върти информация на целия свят. Имат собствена ядрена централа, която му захранва сървърите в Калифорния. И тази ядрена централа произведе електроенергия за милиарди долари годишно. Не милиони, 1 милиард са 1000 милиона. Само електроенергията им стои милиарди долари годишно. И нашия свят успя да ни спести електроенергия за стотици милиони долари годишно. Ефекта от това нещо. Първо, млад студент, току-що завършил, се назначава директно високите етажи на властта на Google. Не е просто някакъв дребен записач на данни. Високите етажи на властта на Google и началната му заплата е 20 пъти по-голяма от тази на премиера и президент на България взети заедно. Началната. 20 пъти повече, колко на Бойко Борисов на Румен Радев взети заедно. Така. Так. Значи, как стават нещата? Значи, това момченце изпълнили двете условия. И понятие на апарат. Значи от малко си пишат гарата книги и много занимания с точни науки. И ефектът той влиза в елита, супер елита на света. Не просто златен милиард. Ами, върхът на пирамидата на златния милиард. Това момченце прави откритие от световна величина. Кенни Поп Минчев. Също, от уния там шестимата, той не е със златен медал. Той е само със сребърен медал. Където от една паралелка имахме 6 души на Международна олимпиада, 23 златни медала за България. На Международна олимпиада в Осло, негов съученик, Павлин Савов спечели златни медала, тенчо само сребърен. Само той беше най-добрият експериментатор на Световната олимпиада. Най-добрият експериментатор. И на края на олимпиада полюбувах неговата експериментална задача, графика, която следва, че машина е правила графиката. На някакъв процес. Графика следва, че машина е правила, най-добрият експериментатор. Ефектът от това нещо. Това момченце също стана световна знаменитост. Първо работи в Болдър, щата Колорадо и стана номер едно света на
лазери на рентгенови лъчи. Преди години американците започна да прави една програма Междузвездни войни. По тази програма трябва да се направи рентгенов лазер. Земята малка ядрена бомба, която за някаква там наносекунда изпарява кристалът, който трябва да произведе рентгеновите лъчи, обаче затваря успява да произведе мощен сноп от рентгенови лъчи, който тръгва из космоса и среща някаква ракета и унищожава ракета, да речем. Значи тя ще направи това нещо, колкото по-малко на половината на това бюро. На половината на това бюро изкарва по-голяма енергия, която колкото не е тази малка ядрена бомба. Значи, в момента българин е номер едно света на рентгенови лазери. И за какво си използва тия рентгенови лазери? Ами първо, ако дойдете извън земи, той ще не спасява. Няма на кой друг да разчитаме. Значи нашия тенч, който си носи скромно момченце, си казали. Само сребърна медала, че не е златен. Обаче, велики експериментатор, той успява да направи това, което теоретици въобще не можали да предскажат. А той го е направил. И работи. Така. Второто нещо. Значи с това нещо може да се пренареждат молекули. Това ще на молекула, която невъзможна, според теорията невъзможна, това ще с рентгеновите лъчи и премести един атом от едно място на друго място и прави някакво ново вещество, което никъде в света го няма, в природата го няма, в цялата вселена го няма. Принцип нови материали. Така, след това най-финият инструмент. Сега има лазерни скалпели. Значи сега хирурзите не работят вече с чекийки там нощенца, да ти отрежеш на мръвка и да я хвърля към кучетата. Работи с лазери. Тия лазери са на инфрачервени лъчи. А той прави лазер, който на рентгенови лъчи и там, където е много фин тумор, който нищо друго не може. Значи, ако тръгнеш да го режеш, режеш някакъв жизненно важен орган, човек умира. От най-тънкото място, където никой друг лазер не може, той този може да подоперира и да извади тумор. Да го изпари, да го унищожи. Там, където никакъв друг скалпел не може да проникне. Спасява човешки живот. Та. Законите е физика. Мисля и такива неща. Да спасяваме човешки живот и да ни пази от извънземните, ако не дай си Боже, дойдат и искат да ви олигавят. Ето, не си представите извънземни как идват и паяци ползват на само тази гигантски паяци и искат да ви излапат. Така да снесат яйцата във вас. Сега той ще ни спасява от такива ситуации. Много такива примери още има. Значи тези момчета и момичета, работят на супер световно ниво и правят неща, които изглеждат невъзможно. Имаше един Христо Ивлев, който отдева Германия в Мюнхенската политехника. Това е може би най-сериозно заведение в Европа, учебно, висше учебно заведение. Там се появят германските инженери. Добри ли са германските инженери като специалисти? Сами се досещаме, че там е сериозна работа. В Мюнхенската политехника има 12 души наши възпитаници, които обучават германците на инженерни науки. Така. Христо Юрев е един от тях и този Христо успя да постигне воден лед при температура плюс 16 градуса, плюс 18 градуса. Лед, който не се разтапя. И цял свят, всички компании, които са на сладолед, му финансират себе, познайте защо. Ами, това е много перспективно за тях, защото няма да се стапя сладоледа. И не само сладоледа, разбира се, това е малко несериозно, но за много други цели, това са много сериозни научни изследвания. Но, Германия, не като при нас, да не кажеш нищо, ти пиша слаб 4, събира ги ректора и казва, че преподавателите събира. Им казва, не може така, преди 10 години успехът е бил са толкова и толкова стотни по-нисък. Пишете много големи оценки. И нашия Христо, на някакъв германец, някакъв там барон или херцог, който е наследствен аристократ. Нашия му свят на двойката. Без да се притесни от това, че онзи аристократ от голяма фамилия. И ректорът го похвалил пред всички, че и така трябва да се пишат оценки. Като научи барон на физика, тогава ще му пише повече от двойка. Повече от слаба оценка. Ето при тях някаква друга скала, обаче, която се опесва на нашите двойки. Те има сериозни училища, в които наистина Германия има университети, в които изгонват преподавател по оплаха на студенти, че много лесно пише оценки. Изгонят. По оплаха на студенти. Германия студент иска да знае и да може. Е. И третият етап, значи първият етап, това е понятният апарат. Това вече ви го казах. Така, физиката трябва да може да чете, да е почел 1000 книги, да има понятен апарат.
Второто нещо, точните науки. И трето нещо е експеримента, експерименталните същности. Това е най-трудно всичко. Защото много да го чеш на теория и друго да го направиш и да работи. Още по-трудно. Те, това е нашата система. Това ще ми издава от малки. Има една база на професор Минко Балканска, село Оряховец. Село Оряховец е между Стара Загора и Нова Загора. По-близо Нова Загора е. От Стара Загора има градски автобус до там. И първо има една група за малки деца, които са до 7 клас. Значи 5 до 7 клас, където има много фокуси и малко теория. Значи, там се правят много опити, експерименти и децата се научават да правят всякакви експериментални постановки. Това е първият етап. Вторият етап е много математика и малко физика. Значи, 7 до 9 клас имаме една школа, на която започва от нулата, смятам, че често нищо не знае. И учим математика, приложна математика. Така. Като? Значи учи се функции, граници на функции, изследвания, производни, диференциално уравнение, хомогени, нехомогени, с постоянни коефициенти. И това става за една седмица, за една седмица, занятия от 8 сутринта до 12 през нощта всеки ден. И не знам, че нахвърля теорията ми, вземаме теорията, веднага решаваме 120 задачи от тази теория. На момента, от този вид. Където приложението на тази теория и за една седмица научава диференциално интегрално смятане, най-основното нещо е диференциалното интегрално смятане, което се учи в университета. Е, има хора, които още от първи път го научават. Но има такива, които трябва 2-3 пъти да дойдат. Имаше едно анимо Бургас, едно момиче, което целогодишно с гипс на крака, счупен крак, плаща чайката, експреса и всяка събота, сутринта е на кръжок по физика. Така, на всички лагери в школе участва и завърши архитектура в Принстън. Това ни. Имаме една малка сестричка Мария, която идва на лагер в школата е по математика. Приложната математика на база на професор Минко Балкански в Оряховец. Така. И една година и във втора година дойде трета година. За последно, той иска сигурно да отиде в Принстън. Няма място за нея. Не сме я планирали. Не си я платила. Така. Носи парите в брой. И се наложи Георги Бяно да спи в иглото на професора, за да може да го вземе детето да не го връщаме. Защото и тя иска да се срати в Принстън. Но, ще кажете, толкова много трябва да знае за Принстън. Ами, същото той е Свирен Кънев, който завърши Харварда, който ви казва, че в момента работи за Google, разказва какво представлява занятията в Харвард. Идва преподавател с два лаптопа едновременно. Те го имат две видео стени. Студенти от 3 часа през нощта се готвят за лекцията за следващия ден. В процес на лекцията професорът периодично дава на един или на другия, там на другата видеостена, дава задачи. Всички студенти са свързани в мрежа. Те са с лаптопите свързани в мрежа. Ако ти веднага не решиш тия задачи, които са дадени от професора, това фатално се отразява на срочния на годишния успех. Това е Харвард. Но в Америка има около 6000 университета. От тях има някои велики Харвард, Принстън, MIT, Карнеги, Мелън и така нататък. Калтек, които нивото е супер световно. Останалите са много по-зле, но като завърши един такъв супер световен, началната заплата е 10 пъти по-голяма, отколкото другите университети. Хората много добре знаят каква е разликата. Така че името е много важно. Така че не може тук в България да се завърши. Може да бъде се. Може да завърши и Вълчедръмския университет. Обаче, България има 57 университета, може би Вълчедръм вече да има университет. Да, ама каква е цената на дипломата? Имах един Кунчо Куртев, който завърши в България, отива в Великобритания, стои си работа, геофизик. И има препоръки, дадени от най-големите български академици геофизици. Цяла година търси работа, усмихвам се, вземам документи и отива на другия ден, казвате, сте подходящи за нас. Значи, това е при условие, че носи препоръки от някакви геофизици, уж водещи в света. След повече година търсим на работа и негов приятел, негър от Южна Африканска република, който е просто редови геофизик, не е асистент, не е професор, но е писал препоръка. На другия ден го вземат на работа. Да, се оказа, че препоръката от негъра, който англичани са му дали дипломата, трябва повече, колкото от нашите университети. Това е трагично. Не, това е трагично, че хората ни приемат на сериозно образование, получено в България.
Имат ли основания? Май имат основания. Май че имат основания. Така. Ами. Защо имат основания? При условие, че може в един университет да не се явиш на изпит, да ти пишат 4. Или в едно училище, имаш един генко, изяда на дъската, 20 минути мълча, отсълката сяда си генко 4. Та не знам при вас как е, но... така. Това се нарича меческа услуга. Хубаво, че му пиш на генко 4, но... Утре отива по широкия свят. И... Кой искат по широкия свят? Ами, MIT. Не знам да знаете кой е това MIT. Това е Масачузетски технологичен институт в Бостън. Едно от най-сериозни заведения в света. Така, Павлин Савов учи в MIT и казва, физика и математика са много лесни. Обаче, момента в който ни дадоха последната година, предпоследната година, 8 хуманитарни изпита в техническо висше учебно заведение. История и литература, американска история, американска литература. 8 хуманитарни изпита. Казва, това беше най-страшно и го е срам при вас и в България, го е срам, че знае американската история, по-добре от българската история, търси един дебел учени по българска история, че не го е срам. Да не казват, но това няма да ми трябва. Биологическа паралелка. На тях математика не им трябва. Няма такова нещо. В Америка вече има университети, в които да ти приемат медицина, трябва преди това да имаш инженерска диплома или физика, защото толкова много техника радва в медицина, че ако не знаеш тази техника, става сериен убиец, а не лекар. И във Франция, в Канада, се държат 12 изпита за влизане в медицина, между които изпит по литература, изпит по математика, изпит по физика. Да влезеш в медицина. Най-труден изпит по физика. 12 изпита. Едно лиценци, което наш възпитан, който работи в такъв университет, математически гений. И нашия човек бил сигурен, че го приемат гения медицина. Искал медицина да учи математическият гений. Не го приели за литературата. Не го приели за това, че литературата му е зле. Кажете, как може да го приемат лекар за литературата? Хората да се дават така. Ако ти не говориш правилно или не разбираш какво ти говори пациент, това може да бъде смъртно опасно за пациент. Точка. Те, че ако не си пълен отличник по литература, няма да влезеш в медицина. Значи, че всичко е важно. Всичко е важно. Това е тази голямата, общата култура, така наречена. Та, тя е необходимо нещо. Тайван. На Чан Кайши острова. Демократичен Китай. Ние комунистически демократичен Китай. Завършва медицина. На всеки 5 години лекарите ги подават на жесток изпит на всички технически новости в тяхната област. И ако не издържи изпита, му отнемат лиценза. Болница на всеки 3 години изпитва целият персонал, от чистачката до директора на болницата, и ако не отговарят на стандарта, и закриват им болницата. Точка. Казва, вие сте опасни за здравето на пациентите. И всички нови техники, лазери, мазери и така нататък, нали, тия всички нови електроники, докторът трябва да ги знае. Иначе му отнемат лиценза. А в България някой цял живот мириш на досирек вече, обаче до гроб си носи дипломата, знае, че трябва да получава заплата за тази диплома. Хората проверяват периодично, ставаш или не ставаш. И ако не ставаш, просто излизаш извън. Отпадаш конкуренцията. Ти изяждаш. И толкова. Да. Значи извода. Смъртно опасно е какво? Да си прост. Смъртно опасно да си прост и смъртно опасно да живееш между прости хора. Ей така, има един приятел, който работи в Енергото. И човек им разказва как едно малко циганче отива да краде жица. Как ще краде жицата? Пази един дълъг синджир. Върти синджира и го мята горе да направи късо съединение на жицата на далекопровода. Като заметна двата края на синджира и направи късо съединение, пошла на централата пада, това се катери с една брада нагоре по стълба, с една брада да отсече, защото тя медната жица мета е мек метал, да го отсече брадвата. Да, ама. Първо, и по физкултура трябва да се добри, не само по физика. Така. Тук се катерил нагоре, бабо се катерил от циганчето и представя му вятър разрулял жиците и синджира паднал. При което автоматика за синджирата показва, че вече няма късо съединение. И детето замахва с брадата да сече. И се получава дъгов разряд при 110 000 волта напрежение.
Знаете какъв е ефект от дъгов разряд при 110 хиляди волта напрежение? Детето е изпарено, как остана една шушулка, с два пръста може да го носи, само една шушулка останало детето. Значи, ако това дете беше ходило на училище, а не да ходи да краде жица, ще бъде живо до ден днешен. И за смъртно опасност си прост, и смъртно опасност краде жица. Така. След това, друг случай. Наш ученик, на който 2-2-2, накрая на срока идват родители да ми се моля да му пиша 3. Това не е циганче, българче. Така. И родители, поне си били унижавали, трябва да му пишат 3. Аз млад и зелен, милозлив, и ми пиша му 3, защото бабих му ръщава, се помоли да му пиша 3. А не е трябвало. Това дете да върши средно образование. А не трябва да завършва средно образование. Трябва да се остане с основно образование. Е, взех го войник, а не трябва да се взема трудова, където ще го бъде на кирка и ще му помага, когато да купае с кирката и няма да има никаква опасност в живота му. Там него го вземат войник и го изправят на границата. И преди има средно образование, то мъж с гимназия завършил, го изправят да поправя електрически инсталации, там имаше някакво високо напрежение, имаше на границата. Тогава и пили не може да прекръкне, комунистическо време, пили не може да прекръкне, при българската граница. Отива да прави електрическо заключение и момчето малко поумряло. Ударя го там високо напрежение, малко поумряло. И на всичко говори, майката 15 години не може да забременее. На стари години забременела единствено дете на родителите си. Аз съм виновен. И ми тежи на съвестта, до гроб ми тежи на съвестта. Ако бях писал 2, ще добри живо дете днешно. Двойката е живот спасяваща, какво? Оценка. Радвайте се. Радвайте се, двойката е живот спасяваща, оценка. Къде да ругайте учителите? Радвайте се. Живот спасяваща, оценка. Няма страшно. Той спасява живота. Тъй. Той може от други фактори да е починал с писал, не че е било толкова технически неграмотно да не се оправи с тока. Вижте, аз отлично го помня какво знаеш, тъй съм сигурен, че технически неграмотно. Да, добре. Тъй, че... Така. Е. Добре. Технически неграмотно, колкото искате. Той има хора с висше образование, които са технически неграмотни. Нищо, че има диплома. И те са технически неграмотни. Но, това е друга тема. Че не е само за училище, за университета въжи това не. Е, отиваме да вземем моя син от родилния дом. Едно малко човече не се е такова пъшкулче. И един циган дошъл с една брадва и разбил вратата на болест да убие циган, защо родила момиче. Защо родила момиче? Да убие циганка. Значи, въпросният човек, той не знае, че само мъже има хикс хромозома, игре хромозома. Жената има само хикс хромозома. Тъй, че от него зависи, не от жената. Най смъртно опасно да живее с прост човек вкъщи. И това е смъртно опасно. Ние, когато достатъчно сме училище, не знае, че има 23 хромозома от татко, 23 хромозома от майката. И само мъжете имат и хикс и игре. Както от целия свят, измрет целия свят, остане само една жена. Едно парченце кожичка от жена, може да се клонират с произведат само жени. Обаче, ако стане един мъж, могат и мъже и жени да се произведат. Значи мъже има и хикс хромозома и игре хромозома. Те, че мъжът генетически е по-сложен. И затова американци покажаха няколко милиарда долара да възстановят как се изглеждали първите хора, Адам и Ева. Не се чували за Адам и Ева? Да. А, така. И събират специалния генетичен материал, всички раси, всички така класи и така нататък. И пускат компютър да върти в обратна посока. Да върти филма в обратна посока. Как се изглеждали първите хора? Какво си го казва? Че? Значи, за Адам не може да стоят по-сложен, обаче Ева успяха да я възстановят. Ева е била негър със зрени очи, която е толкова силна, че настига чело под жилето, чупи врата и изяжда. Представете пък Адам, какво чудовище е. Така. И, какво е стало за 1 милион години? Благодарение усилията на лекари, професори и така нататък, хората се изродили и сега са много кекави. Представете сега сегашна жена да я пуснат в гората, да се радва децата в гората без физиолози, анестезиолози, там секци уми и така нататък. И без опойки, без припойки и прочие. Да се живее в гората, да зароди детето, да приблизи с зъби там пъпната връв и да го сложи веднага да случи и да има мляко. Ми какво става с мамила, с която няма мляко? Ми умира просто рода и се затрива и точка. Отзвяват само здравите. Това е природата. Отзвяват само това, което има здрав, имунитет срещу всичко. Хората благодарение да са изнежени от цивилизацията и ефектът е какъв е. Ако утре стане един катаклизъм, падне някакъв астероид. Как тогава са измерени динозаврите? Колко души ще оживеят? Представете си, че
Останаха една група, колкото сме и тук събрани. Ей, тия хора с нами, това трябва да получи новото човечество. И между вас са Адам и Ева. Трябва да правите деца. Представете ли си го? Някак си го представих и се усмихна. Така, как се прави? Голямо беше. Да, ама. Да, ама. Умря последния заболекар. Как се произведе заболекар? Ами, всичко съсипано, унищожено. Радиоактивна пепел. Нали, цяла цивилизация е изтребена. Няма електричество. Няма телевизия. Няма порно видео. Представете ли си? Всичко това го няма. Няма телефони. Те са свиват. Така, чукайте последното джобно нощче. Няма вече. Как се прави джобно нощче на сред гората без никакви техники заводи и така нататък? Най-елементарното нещо. Значи тук пише най-здравата турбичка. Как се произведе най-здравата турбичка? Милиони хора са взели участие в производството на тази най-здрава турбичка. Значи, първо, университети получават геолози. Тия университети работят хиляди хора. Има хиляди лаборатории в тях. Геолози трябва да открият нефт. За машините, които дупчат земята и вадят нефта. Където други милиони хора. Има заводи, предприятия, под доставчи и така, болтови, винтови, резби, смазки. Така. Значи на най-елементарната турбичка са дали участие милиони хора. И ако тия милиони изчезнат, добре, последната турбичка се разкапа. Как се прави на нова турбичка в гората? Така е, тема, то си има специалисти. Ми като измръз всички, как се измръзят динозаврите? Значи, няколко десетки милиона години, мексиканския залив, пада един гигантски астероид, продуцира земната кора, излива такъв вулкан, чак на Луната на Америка. Американската Луната на Америка седи от дъното на мексиканския залив. Представя вулкан е това нещо. Вулканична пепел покрива цялата земя, цялата земно кълбо, получава се ударна вълна, която е толкова силна, че преди години в България имало голямо земетресение в Черпан. Един дядо разказва как бил на нивата, като копал, мутиката го ритнала, все едно, че катър го е ритнал. Представя си, магарите си ритнали, катърът си ритнал, така го ритнала мутиката. Защото земята подскочила. И мутиката го хакнала с сапа. Така. Е. Идва една гигантска такава вълна, земна вълна, земетръсна вълна, която покрива цялото земно кълбо и един динозавър, който е много дебел, голям и тежък, земята се така се тресе отдолу, че му набива краката в корема. Чупи му краката и ги набива в корема. Така ударна вълна. Всяко тежко животно е загинало. Динозаврите измират до един. Над 90% от живите организми на земята се изчезва като вид. Оцелява се най-лекичката. Някаква катеричка, която се заробяла дърво там, клончето, оживяла катеричката, защото е лекичка. Всички дебели и тежки, какво е станало с тях? Ами беше им паметник. Там. Тъй, че. Дебелите измерели, оцеляли пьощавите. Представете ли? Тъй. Защо не трябва да се прияжда? Дядо Поп казва, яш ни пи, не такове. Ни приятел, ни пи, ни така е с любовното действие. И на сходиката кризма и какво ще стане? Еми, тие най-много едат, първи ще умрат, защото няма да им сигари. Кой си гледи, малко ще оцелее. Така, но, това е друга тема. От физиката имаме формула за божествено сатанинство и ентропията си тези смъртни граха. Така, добре. Днес стигаме до там, че хората, съвременен човек е много зависим. Зависим от тия всички плодове на цивилизацията. И отиваме до някои понятия, като например понятието чудо. Е, преди 2000 години, ако паните хората преди 2000 години, покажете филмът Аватар. Как ще го приемат? Гледали сте филма? Е, кой ще го приемат? Чиста проба чудо. Има народни приказки, в тях пише за чудесата, речем приказки, вълшебни приказки. Някакви от толкова силен случай, от тук е чувал през 9-та в 10-тото. Еми то сега какво има? Мисля и този телефон мога да вдигна сега да се обади на 5 години в Америка или на Стамин Рачев в Шанхай. И става за секунди. Така. Значи какво означава думата чудо? Това е една от думите, които българина трябва да знае, по американския стандарт да получи средно образование, high school, трябва да знае значението на
80 хиляди думи на литературен език в тази държава. Така. Една от 50 хиляди думи в български език е думата чудо. Ами чудо е нещо, което човек не може да се обясни, на което му се чуди. Защо и как е станало. Е. И. Така речени чудеса. От тях. 999 999 от милион са резултат на незнанието на физика, химия и други науки. Резултат на незнанието на човека. Неща, които по-насъм били смятани за чудеса, вече не са чудеса. Ето чудото е относително и то говори само за мащаба на незнанието. Обаче и сега има хора, които не знаят. Галилей е водил война с инквизицията. И благодаря на връзките с папата, че ги обидат с папата, затова не са го изгорили. За да докаже, че Земята се върти, другите планети, Земята не е център на света. Така, преди време имаше някаква 400 годишна на Галилей в Италия и Ричард Файман, лауреат на Нобелова награда по физика, участва в ядрения проект, застава на гроба на Галилей и казва: Галилей, срам ме! Един съвременен физик казва на гроба на Галилей, значи прикладен си пред гроба на Галилей, казва: Галилей, срам ме! Срам е, че 400 години след смъртта ти, ти си избеш готов си пожертва живота за това, че да се прибори с суеверията. Във всеки брой в Нью-Йорк Таймс има хороскоп и хората вярват в зодии. И с нищо не са помнил колко са били преди 400 години. Казвате му, то няма нещо вярно в зодиите. И сега ще ви обясня. Една от сестрите ми има приятел, която има котка сиамка. Знаете, кой е котка сиамка? Едни такива котки, които са домашни животни и са много своенравни. Така, котка, която е родина в апартамент, гледа в апартамент. Един чудесен ден котката вижда на балкона врабче. Вижда птичка. И по инстинкт скача да лови птичката. 11-ти етаж. Летяща котка, вижда ли си? Лети от 11-ти етаж надолу. Така. И надолу има някакво заведение, някакъв малумник си пуши цигарата и си пие кафето. И котката умерва точно неговата черепна кутия. Ефекта. С ногтите се вкопчва и му смъква, значи скалпа, т.е. на главата е смъква надолу, на брадата му събира кожата, смъква му кожата и тук на главата. И на човека черепа му спука и 3 месеца в реанимация изпада в кома. 3 месеца не могат да го изкарат от комата. Котката. Щупи надолу на череп, след една седмица нищо няма на котката. Когато си били имали 9 живота, може и повече да са. Така. Летял от 11-ти етаж, паднал върху главата на този там, де си пушил цигари, си пил кафето. Изводът не трябва да си пуши цигари. Но, по-интересни извод. По-интересни извод. Така. Е. По света има 7 милиарда и 200 милиона и са колко там на население. Като го разделим на 12, на 12, е, се, получава, че 600 милиона души по света имат същата зодия. И ако Алена беше права, би трябвало, на тия, които има еднакво зодия, му случат еднакви неща. Представете каква сензация, че ще стане сериозът на един и същи ден, нали, един и същи месец, 600 милиона души бяха паднали котки на главата и смъртнали, че това там скалпа и изпукали черепната кутия. Значи истината е, че човекът е много наивно същество. Той си мисли, че звезди се въртят заради него. Твърде дребен е човека. Твърде жалък и твърде дребен е да се въртят звезди заради него. Има много по-големи неща. А това е първият смъртен грях, гордостта. Човек се въобразява, че той е най-важния и всичко заради него става. Ами не е заради него. И трябва да се смири, да стане по-скромен, да знае, че има и гибел, и както динозаврите са загинали, може и хората да загинат. И да мислят по въпроса. И да сме готови всеки един момент. То сега може, това може да стане с 2 милиона години, може да стане с 2 минути. Дойде астероида, как не е тук и останем и тия в тези дата, трябва да правим новото човечество. Но да правим ново човечество, трябва какво? Много знания трябва. И какво ще стане само след 2 поколения? На тия пот се множат. Ако някак дойде и ми разкажа след 2 поколения на лицата, че хората са летели на луната, как ще го приемат? Митови легенди. Митология.
Обратният въпрос. Това, което смятаме за митови легенди, ми ако има нещо вярно? Сериозен въпрос ли? Сериозен въпрос. Може да е имало нещо, което загинали цивилизацията, изтребили си, после много. Рестартиране на програмата, тече изчистване на всичко и започваме от нулата. Е, искам да видим последния сапун. Колко души от вас знаят как се прави сапун? Знаем, ама дали ще ги има? Ами, материалите. Материалите. А? Материалите. Хайде да речем, мазна, колко ще има тлъсти хора. Да, какво се направи сапун? Солата. Обаче, ами солата. Солата. А? Тя не знае, че това. Основи, киселини, химикали, защо трябва да се учи химия? Така. Няма казвате, но това лошо учители да кара да учим химия. Ами окото и оставим гората, така и се води пак да изобретяваме сапуна. Сложиш посерия сапун. Сложиш хартията. Сложиш мокрите кърпички. Сложиш дамските привръзки. Ами после? А после? Няма повече. Първи с гората, в гората има дивеч. А дивеч чака не ни да го изнема, чака той да изне нас. И какво ще правим после? Само две поколения по-късно се връщаме 1 000 000 години назад. И това, което се говорим за цивилизация, всички и тия камери, тук GSM и това, че има някакви мъгливи легенди там, някакви мъгливи легенди, нещо останало от това. Това е смисъл, значи, защо трябва да се знае? Ама не може да оставим китайците да отидат, да се мъчат мозък, пък ние си почиваме само и да щракаме пръсти там по дискотеките. Няма да стане така. Тъй. Е. Значи се оказа, че от една малка България, казах вече, може да се направи така, че да имаме резултат, колкото Франция и Великобритания взехте заедно. И това не е невъзможно. Има неща, които китайци не ги могат, а ние ги можем. Ще кажа, кои са тия неща. Ем, предната година ходихме в Шанхай, снимахме някакъв филм за моя милост и по сценарий на Българска национална телевизия трябва да ходим в Шанхай. Едно елитно училище в Шанхай, където трябва да изнасям 8 марта, тук е ден на жената, там е ден на физиката. И трябва да изнасям лекция на китайчината. В процес на лекцията има подготвен няколко задачи, които искат да съставят потенциално роли и решение на интеграл. Това са университетски задачи, не са за ученици. Групата беше съставена от ученици, които не са абитуриенти, 5 последна година в едно училище, което има профили. Профили на гимназия, където има математика, физика, химия, информатика и така нататък. Сборна група. Всички до един, включително биолози, съставят диференциалното уравнение и решиха интеграла. Трябва да смятат, че на биологически паралелки математика и физика не им трябва. А пък на математически не им трябва биология. Ами утре се наложи да оцелява света, на всички им трябва биология. И затова. Така. Кое китайци не можаха да се справят? Значи това справяха блестящо. С кое не можаха да се справят? Задача, която има малко математика и много мислене. Там, където трябва какво? Да се измисли и изобрети нещо. Там не можаха да се справят. Така че има ли шанс да поедим китайците? Има. Има. Но. Откъде започва този шанс? Ами, преди много години, при 2200 и толкова, 2200-2400 години, дядо Аристотел е казал, едно време хората бяха много умни. Всичко си знаеха. Обаче, как си мислим, писмеността, всичко си записват и нищо не знаят. А сега има и Google. Значи, където свършва Google, там започва интелигентният човек. Да може да прави неща, които ги няма в Google. Нещата, които ги няма в Google, оттам се започва. Иначе, какво стане, ако някой гледа как някой друг се разпълва мускулите? Може да стане културист. Ти гледаш как някой друг прави упражнение. Само гледаш. Стоиш, гледаш и се усмихваш така. Не станеш културист. Няма да стане. Няма да стане. Атрофирате мускули, всичко ти атрофира. Ей така, и мозъка може да атрофира. Прави се опити с плъкове. Ученици правят биолози, правят опити с плъкове и правят експеримент. Единият плък трябва ни по лабиринт, да направи някакво изолационно действие, да стигне до храната. И всеки път му сменя задачата. На другия път в една клетка 10 см на 20 см и от една страна получава храна, от друга страна пуска агенца. След една година редат мозъка на филийки и следват под микроскоп. Се оказва, че онзи плък, който трябва да си размърда мозъка да стигне до храната, има стотици пъти повече синапси,
Това са връзки между мозъчните клетки в сравнение с другия плъх, който получава от толкова храна. Неговият мозък стана лой. Така. На това място един ученик от информатична паралелка, 10 преди абитуриентския бал, наистина дига и казва, ама другия плъх бил по-щастлив. Той, който само получава храната и пуска кенцелата. Нали така? И в този момент му задавам въпрос. Според американския стандарт, да получи средно образование, да получи диплома за хайскул, трябва да не значението на 80 000 думи на литературния език в тази държава. В български език едно от 50-те, не 80 000 думи, е думата карцер. Оказва се, от една цяла паралелка, нито един не знае какво означава думата карцер. Така. Те не само това, не са чели книжки, не са започели 1000-та книги. Карцер означава затвор в затвора. Един затворник се хрони, го затваря с една килия метър на 2 метра, в ния край едно крехало на туалет, на другата страна му пускат храната. А, това ли е било? И това ли е голямото щастие, живееш в карцер? Значи, наближава време, когато на Земята ще имаме милиарди излишни хора. В миналото хората са били хора на физическия труд. Работника, мъкни, стържи на пила, с пилата на ръка, всичко е правило ръчно. След това изобретяват машини. Стругове, електрозени, обсъждени, промишлени роботи. Така. Сега се работи по изкуствен интелект. Значи, не е само физическия труд, а нещата е еднообразно умствен труд, когато се поставя по един същ начин, машина прави по-добре от човек. Вече има направени програми, компютър-лекар, в който отиваш при него, само си вкарваш в компютъра, се набираш там, вкарваш и ставаш една флашка с изследванията ти, и компютърът ти дава диагноза. И се оказа, че компютърът познава по-често познава, отколкото живия лекар. Така, има компютър шахматист. Нито един жив шахматист не може да победи компютърната програма. Това вече е направено. Така. Значи не само на физически хората, но умственият труд ще станат излишни. Е, и какво трябва да правим ние, за да не сме излишни? Първо да си почнем 1000-та книги. И второ, да се научим да направим нещо, което го няма в Google. Нещо, което машината не може да го направи. Има такива неща, но не трябва да се описваме да търсим, както има двама приятели цигани, да го родя на работа в едно предприятие, имаме по всеки други, къде да е най-големи заплати. Е, вие каква диплома имате? Инженери? Не, искаме за общи работници. Ние им трябва общи работници, трябва да има инженери. Ама аз имам 4 деца. Ами, млади сте имате 4 деца, обаче без диплома няма. Не дават. Значи наближава момент, когато милиарди хора няма да са на работа, ще получават помощ по безработица, но онзи, който работи, ще получава 1000 или 5000 пъти повече от този, който получава помощ ти. Но за целта какво трябва? Еми, трябва да си работи човек, да си поработи малко върху хард диска. И върху машинката вътре. Така. И се може да правим неща, които в Google ги няма. Google ги няма. И затова училище трябва да се взема на сериозно. Еми, благодаря, тук са да има време за въпроси. Сега тук, може да. И като кажеш, нещо трябва да знаеш, наистина трябва, защото утре ще падне метеорита тук и ще измрат динозаврите, т.е. хората. И ви трябва да правите новото човечество. И не знаем, аз дори да не падне такова нещо, хората може сами да се го организират. И ще има милиарди излишни, които ще карат само на помощи. И ще работи 1 на 1 000 000. Обаче онзи, който какво? Ти почел 1000-та книги. Още не е късно. Нищо. Сега да започне, пак може поне до някъде да компенсирате нещата. Не е късно още. Те, някакви въпроси сега. Добре, сте 1000-та книги, 1000-та колко сте прочели ви и колко ваши познаци са прочели 1000-та? Ами, има. Да, има хора, които са прочели 1000-та книги. Аз лично съм ги прочел, защото моя баща ме научи още там на 4-5 години съм да чета. И когато бях в 6-7 клас, вече в библиотека изкрах казах, не може да се намеря книга. Всичко бях прочел вече, не може да се намеря книга. И то не е просто някакви там ученически издания, ами тия дебелите. Да, аз питам да избере, защото тя е 600 страници. Ами, например, на Николай Васильевич Гоголь, Мертвия души на руски в оригинал, чето преди да тръгна на училище. Те, че казвате книги, съм си ги прочел със сигурност. Така. И казах вече, тия от нашите ученици, които не се направиха най-големите постижения, също си прочели 1000-та книги. И човек, когато ще кажете, може ли? Преди години, моят син беше малко момченце,
И в един момент го хващам, значи са принуждали стихотворение по немски. А. След човече пак, значи са принуждали стихотворение на български. Казвам, трети път няма да има. Махам телевизора от къщи. Махам компютъра от къщи. Скривам му всичко. Започва истерика, след наркоманда, който сме спрели наркотика. Представете наркоманда, му спреш наркотика, какво става? Нерви, истерика, тръскане, ревове. Аз ще отида при мама във Франция и повече няма да се върна. Тук думи ще бяга от мен, ще отида при майка си, която си бяга във Франция. Хубаво. След три дни забрави, че си е тръскал и започна да чете. 300 страници на ден. Стана отличник по български на 7 поредни национални състезания по физика, беше абсолютен първи. Тъй, че... Значи, ако нямаш деца, които ти зарисват, ако не гледаш много порно видео, ако не си играеш на компютър, ако не чатиш по цял нощ там, интернет пространство, Facebook и така нататък, това е времето. Оттам е до време, за което можеш да прочеш 1000 книги. Но не може и това и онова. Няма как, то просто живота е кратък, няма време. И цената, имам един Павел Чалъков, който майка му достанал за мен от Южна Африканска република на работа. Имаш един диамантен цех, където прави диамантен прак. Майка му сега там отговорите диаманти в Южна Африканска република, прави бижута от диаманти. Баща му стана директор на някакъв завод за скелета, такива като в метро магазините. Сигурно сте виждали скелета, гигантски скелета. Така, стелажи. И нашия Павел учи там в едно елитно училище. Стана компютър, жил световна величина. И питам баща му с какви работи се работи в това предприятие. Човекът казва, негаротуристът. Какво може негаротуристът? Каза, нищо не може, нищо не знае. Ето гигантска купчина от кашони. Някъде там 600-700 кашона. Накрая нека да смети колко са кашони. Той ми се да умножи толкова по толкова по толкова три тирове, да ги умножи да получи колко са кашоните, има 2-3 повече да ги приголи само тях. Сваля 800 кашона един по един, той знае да броима и не може да умножава. Не може да умножава човека и мъкнал, плотен, мазен, ще брои един по един 800 кашон, ми се да ги умножи толкова по толкова по толкова. Така. Е. И този човек получава някаква заплата, с която храни 9 деца. Негра храни 9 деца. И Павел Чалаков беше при нас в лагер школа на Оряховица и го питам пред учениците. Ти, като компютърен специалист от голяма величина, с колко процента повече получаваш от този дет не може да смети кашоните? Смята, се оказа 1200 пъти. Значи той е компютърен специалист, получава 1200 пъти повече от негра, като негра храни семейство с 9 деца. 1200 пъти. И това е държава, където има черен расизъм. В Южна Африка негрите са на власт, има черен расизъм и там. Ако някой приеме на работа някой, който не е негроид, нали, не го приеме на работа някой, който не е негър, примерно индиец, китайец или бял, то този индиец, китайец или бял е длъжен да подготви първи желаещ негър да му вземе работа място, той е длъжен да го подготви негъра, да може да свърши неговата работа. И познайте, коя е работа, която нито един негър не иска. Ми тъй, която иска какво? Кога иска много ярък хард диск. Това е работа, която... И много ярък процесор. Това е работа, която нито един негър не иска. На страна са черен расизъм да получаваш 1200 пъти повече от негъра. Но, същия Павел Чулаков, да, това има много степени на свобода. Той си грабва самолет, отива в Нова Зеландия на ски. Той си грабва самолет, отива някъде да речем на Малдивските острови. Тъй, има някои любовници там, мама англичанка, граба се отива в нейния замък в Великобритания. Това са много степени на свобода. Докато хората, милиарите излишни, те ще получат една помощ без работа, която ми стига само да отидат да си купят хляб и храна и дрешки, колко тях и китайско производство дрешки, колко да ни умрат. Забелязвате ли разликата? Значи човек, който много учи, има много степени на свобода. Значи той може да се грабне, но при земното благо и пак се върне. Защото разполага с много повече средства. И той е много ценен, стои много висок в йерархията на света. Извода, смъртно опасно е какво? Си прав. Смъртно опасно да останеш права. Тъй, сега, някакви други въпроси? Хайли, знам, че... Не, ако няма въпроси, няма проблем. Но поне има храна за размисъл. Да. Кой и на какво ме вдъхновява? Ами, първо, аз тук вече надихваме до началото на историята и краят на историята. Краят на историята самите хора могат да го направят, но
ние имаме едно огромно наследство. Това е наследството на 1 милион години или поне 10 хиляди години техническа цивилизация. Значи от първите механизми до сега, поне 10 хиляди години са минали. Ние сме получили, даваме едно огромно наследство. Имаше едно събиране на журналисти, дават някаква награда на Валя Крушкина. И стана дума една журналистка, че може да има комбайн без комбайнер. Че без човек все пак не става. А ти може. Вече има да прави такива GPS-а, компютъра го управлява, комбайна пари, сам си жени, сам се прибира в това в гаража си. Има го направено вече. Има ли коли, които върват на автопилот? Има. Самолети върват на автопилот. Аз зададох обратния въпрос. А може ли комбайнер без комбайн? Представете, един комбайнер без комбайн. Какво може да ожени един комбайнер без комбайн? Мина ръка да трябва да скуби. Значи, един комбайн, който осигурява храна на десетки хиляди хора, той е продукт на не на ръката, а на кое? На мозъка на хиляди и хиляди специалисти, както е тези турбичка и там. Милиони хора са участвали в производството. Така. Повечето съвременни хора са неблагодарни. Те не осъзнават, че преди тях е имало милиони хора, които са влагали някакъв духовен продукт. Резултат от техния интелектуален труд. Так. И Никола Тесла. Аз казвам свети Никола Тесла, свети Майкъл Фарадей, свети Хенри Форд. Са искали да освободят хората от тежкия физически труд. И са вложили огромните. Просто живота им учил в това. И ние сме получили някакви дарове. Наготово. Наготово. Някой това да има лична заслуга за това, че има речеме, че някой изобретил телевизора. Вие някой лична заслуга нямате. Нали аз нямам. Други преди мен са го изобретили. Телефоните, GSM-ите, часовниците, компютрите. Други са го направили. Приемаме за някаква даденост. Още нещо. Ами, Матео Спасион на Бах. Любовта към Тити Портокала. Да. Ромео и Жулиета Прокофиев. Това са велики неща. Изключително велики неща. Посидя на човешката култура, човек цивилизация на 10 000 години цивилизация. Така че, правилното чувство на човекът, това е смисъл на живота, е първо. Чувство на благодарност. Правилният човек изпитва огромна благодарност първо към майка си и баща си. Към родите си. Може да се най-калпавите, но без тях нас просто нямаше да ни имаш. Един от двамата родители, ако нямаш, просто нямаш да си това, което си. Просто ще бъде някой друг, няма да си ти. Майка си, баща си, техните майки, техните бащи, по веригата назад. Нашето е към нашите предци. И най-назад това веригата, ако има някакъв творец, той пък е бащата на всички. Да. Първо благодарност. Получаваме безценни дарове. Може ли една крава да лети на обратна страна на Луната? Една птичка, една оболечка? Не може. Значи човек получи най-висшия дар е кое? Мозък. Това е безценният дар, което никой друг животно го няма. Първо благодарност. Второ. Като сме получили даром нещо прекрасно и много приятно за живеене и за ползване, да е някакъв рай, ние имаме дълг по рождение. Първо дължим два живота от майка си и баща си. От всички преди тях поверигат. Има такава песен на Владимир Висоцки. Спасибо вам, светители, що плюнули да думали, що бе мои родители, зачат ме някакви за думали. Значи, благодари свети, че внушихте на майка и баща ми да ме заченат. Благодарност към свети, че са внушили на майка и баща ми да го заченат. Правилно чувство е чувство на благодарност. Така. След това ние сме длъжници. Длъжници сме, значи ние дължим по два живота. Някой казва, тялото си е мое, мога да правя с него каквото си искам. Не е вярно. Дадено е за временно ползване. Дадено е за временно ползване. И то за отговорно ползване. И при будистите, освен 7-те смъртни грях на християните, много има още един грях на глупостта. Те казват така. Едно малко дете, ако един човек със цената на възели нещо много скъпо, изключително скъп подарък, дадеш много дете един скъп подарък и то го хвърли в калта, как ще се почувства дарителят?
Обида ли? Някакво за нещо безценно, пориш му речем някакво диамантна оградица и хлапето е хвърли в кълта там, блато е хвърли диамантна оградица. Това е обида за онът, който е подарил. Е, кое е по-скъпо, диамантна оградица или живота? Живота. Така. Е. И? Е. Този живот има и кучето, и човека, но човека има и разум. Благодаря на който може да истина обратно с фалмоната, може да си праща това апарат да речем и може хора да отидат на Плутон. Така, най-ценният дар. И затова при годиси има грехът на глупостта. Значи казва, че грешно е да не уважават дарът, който си получил от Господ. И затова има осми грех, това е грехът на глупостта. И борците с този грех са учителите. Значи тук учителите са, те са монастира Шаолин, където се бори срещу глупостта. Ние трябва да се опитаме да си наваксаме, да развим машината, която има. Така, сега ще кажете, но те не са всички хора еднакво умни. Но, представиш някой, който е родил си е красив, обаче не, сам се обезобрази. Хубаво ли е това или лошо? Лошо е. Има хора, които вземат само вземи се на кълта си виномията, да бъде грозен. Така човек време за побъркан, психически нормален и така нататък. Значи, всяка повреда на творението обида за Твореца. Така че това, което наричаме тази вселенска сила, която наричаме Господ, значи човек да тръгне да се поврежда, това важи за пиянството, наркоманите, алкохолисти и така да поврежда творението. То си е грях. Но, да не си използваш мозъка, според буддисти, това е грехът на глупостта. Те смятат, че и това е грях. Но, отделна тема. Отделна тема е, че хората се раждат различни. Един се роди със страхотни физически данни. Значи аз подавам лично Стефка Костадинова, то е най-дългото бедро, което съм виждал при живота си. Тая жена може да се укрепи, да скочи 2 метра и толкова, после половин век, не може да подобри рекорда. Така. След това. А тук се родил парализиран, не може да прескочи чехлите. Хората наистина се раждат различни, обаче. Всеки човек може да прави добро на другите хора. И ако успеят, намеря онова, което е правил по-добре от останалите, да се научи да прави нещо по-добре от останалите, всеки заслужава да бъде обичан и уважаван според това, което прави. Един добър майстор на банички заслужава по-голямо уважение от един кадърен професор. Така че, няма нужда да ставате професори. Това ще прави една, две, три, пет хиляди банички, да прави съвършената баничка. Те, правиш саварини. Една, две, три, пет, като във Виена не може да направят такива. И хора ще обичат и ще уважават. Оглеждаш билки в планината, взимаш едно най-пустеещо място там, което дай към министерство. Насаждаш билки. Нещо, което да бъдеш полезен на другите хора, да правиш добро на другите хора. И всеки човек да бъде обичан, да уважан според това, което е по неговите възможности. Това е начин да не бъдете излишни. Да живеете смислено и да прибавите нещо към това, което си получили даром. Значи, смисъл на живота е получаваш нещо даром. Ако можеш да добавиш още нещо отгоре и го предаваш на следващите хора след тебе. Това е смисленият живот. А останалото е похабен живот. И ако си представим Господ като някакво вселенско същество, представи си един градинар, който една градинка, не има някакви прекрасни цветя, обаче има и бурени. Какво правят буреници? Еми нас търма, кавали, събира ги и палят огъня и това го нищат пъкъл. Така че уния, които са грешни души, дефектните души, уния, които смятат, че живеят ден за ден и така, ако ихо, само да стракаме с пръст и да паразитираме върху другите, къде отиват? Еми накрая на градина там, палят огъни, без тях. Та и някакви други въпроси. Поне от логическа гледна точка изглеждат нещата така. Да, кажи така. Какъв ученик е? Какъв ученик е? Ами, ученик, който беше манят на тема свобода. Значи, никога не съм дадал куче на верига. Имал съм кучето, обаче. Аз си вървил, кучето върви до мен. След това вървим някъде из природата. То отива на 2 км, после пак е до мен, защото ми обича животинка. Ненавиждал съм всяко ограничение на свободата. Ненавиждал съм училището като институт, който потиска свободата на човека. Ненавиждал съм казармата като място, което потиска свободата на човека. Е, станах офицер от запаса и станах учител. Но, сега, забележка. На мен в последните години на учителството не ми даваха да съм класен ръководител, защото моите ученици били прекалено свободни.
При мен свободата е много отдавна. При мен е вход свободен и изход свободен. Който байска може да бъде, може да се тръгне. По желание. Но интересно е весело. И хората идват заради удоволствието, заради развлечението. Имаш един Иван Ганашев от немска гимназия в София. Спечели златен медал на Международна олимпиада в Москва. И след това от казарната ми писа писмо, че ми е безкрайно благодарен, съм го научил да решава задачи, почивайки си. Без нея, без всеки един ужасно труден проблем, да го решиш и така слепота. Но това става след какво? Умствен фитнес. Трябва да се прави умствен фитнес, ако искаш да си. Да влезеш в кръга на тези, които не са излишни. И не само умствени, физически. В наш лагер в школе 3 дни правим занятия. На четвъртия ден тръгваме правим 25 часов поход. Взимаме финерчетата и 25 часа движение през върхове и долове, там където човек как не е стъпвал, само животински. 25 часа. Редува се умствено, физическо натоварване. Е, онова циганче, което е трябва да стече жизнеца, бъде добре физически, нямаше, че ще на време да отече, преди да пусна пак тока, нали? И по физкултура трябва да се добре. Те, други въпрос? Кажи ми, Ленка. Кой момент в живота си бих ти определил като преломен? Преломен. Кой момент в живота си? А преломен си момент? Да, в живота. Ами то първият преломен момент, в момента, когато човек се роди. Помня си бебешка трилулка, повили ме така, вързали ме като пашку и ме сложи в мусвити, това, в което месят тестото за продонаците и остани гледам, къде е минала базинарка там, шарките върху стената от върта. Та, това са първите преломни моменти, когато трябва да влезеш в света и гледаш с отворени очи света. И нататък вече човек трябва да се да се опита, да максимално да използва това, което има. Значи решавам някаква трудна задача. Мачкам диска и го хвърлям. Да разчитам на какво? Само това, което става на хард диск. Да не разчитам на нещо, да писам на някъде. Това е начин да се правите, да си дисциплинирате мозъка, да може да работи, да прави открития на световно ниво. Просто това е начинът. Е, останалото преломни моменти много. Е досажена, ами после ми напусна, защото чувства се нищожна край мен. Еми да е жива и здрава. Децата страдат от тази работа, което е... Не ви го препоръчвам. Не, никакви такива нани и гудбай. Да. Събирате само се човек, с който сте готови цял живот да живеете. Иначе ще има потомство от психически повредени деца. Но това е тема, друга тема, на която трябва да се направим отделно събрание за ентропията и 7-те смъртни граха. Във физиката има формула за божествено и сатанинство. Това е формула за ентропията. Господин Дудовски, с вас учени, бих желал да задам темата, да кажете за сексуалната енергия и тя, която се използва по-рано, примера с ученичката. Тия са малки деца, не разбират точно тия работа. Не, със сигурно ще да. Значи, вижте. Пак, доктор Исус, но или че? Едно дете, което протайте му широко отворен, малко дете. Обаче, настъпва радикално затваряне на протайте в момента, когато влезе в пубертета, започне да прави любовни действия. Когато мине към практика, когато мине, става радикално затваряне на протайте в съзнанието. И оттам да вече много по-трудно се учи. Ако нещо се научил, вече може да го доразвиваш. Обаче нови неща да учиш, това радикално затваря протайте. И затова, китайците, които са на повечето олимпиади, те са на първите места. Ама защо? Във Флорида бях на гост на 5 години първи златен медалист. Имаше една китайка, студентка, преподавателка в Флорида, Атлантик университет. Тя разказваше как студентка в Пекинския университет, студентка трябва да иска разрешение от курсовера, който да се хване любовник. Студентка иска разрешение, без разрешение не може. Само от лишничките, представите си какъв стимулно за лишничките. За ученичка и дума не може да става. Ученичка, ако е пада в любовна афера, моментално на село са било ли, съди урис и толкова топна въвчината там, пиявици и се забили по нея работа и толкова като там. Да. Значи, ако искаме да се развием достатъчно мозъка, трябва да се потърпим малко с любовната програма. Трябва да я отлажим за по-нататък. Иначе енергията си е там и човек не може да се направи 20 000 часа. Американците имат поговорка, че един човек да направи нещо голямо в живота, да успее в някаква област, да стане добър сервизаджия, примерно. Той трябва да сходи 20 000 часа, ръцете му черни дойде тук и да върника из полиция, да 20 000 часа да стане майстор. Това е. Спортист,
20 хиляди часа да дигаш тайни. Така, по-малко не става. И просто любовната програма, нищо лошо няма в нея, обаче тя иска време. Трябва да ходи да се убеждаваш партньора, че точно ти си подходящия човек. Така, след това сълзи, сополи, раздяли, емоции. Имаш един разказ от някакъв руски писател, фантаст. Един от младите изобретяци направи много съвършен робот. И роботът разсъждава. Казва, не може той да ме е създал. Аз, толкова умен, толкова интелигентен, а пък на и той е 70% от мозъка му взето някаква и ручка. Не може това да бъде интелигентно същество. Така разсъждава робота. Така че любовното програма е прекрасно нещо, великолепно е, много е приятно, но по две причини. Тези причини са много, но това е тема за друга лекция, за ентропията, седемте смъртни гряха. Едното по здравословни причини, че трябва да се поизчака малко, да може човек да го направи, когато е горе да го направи пълноценно и качествено. Не просто го направи, да го направи съвършено. И любовното действие го направи съвършено. И затова също си иска подготовка. Без подготовка ще направи някоя глупост, само се повреди и за цял живот. И между такова стихотворение на Радоя Ранен, че няма кадър вече лунни нощи, няма вече силни страсти, всеки са станат здрасти. И за сравнение, средновековният човек е знаел, че в това, което се става между мъжът и жената, лично Господ взема участие. Представя си какво преживяване, какво вълнение е това, когато смята, че лично Господ взема участие в любовно действие между тебе и човека между тебе. Значи това се изживяваме от вселенска величина. Целият космос, цялата вселена участва в това, че ти създаваш дете, зачемаш. Това като изживяване е хиляди нива над онова елементарното, за всякаме пръст и хайде, сега си ексаталното здрасти. Просто глупово и примитивно. Това отново е да си хвърлиш подаръка. Един безценен подарък. Кое е за предпочитане? Една голяма любов, изключителна любов или 5-6 манички? Вие по-предпочитате? Помислете се. Помислете се, кое е за предпочитане? Обаче голямата любов иска голяма подготовка и човек прави търпение. Значи най-тежки грях е гордостта и най-вредно добрите е търпението. Трябва да изчака, докато му дойде времето. Да не правят по случайен начин случайен човек. Трябва духовно единство с човека, с който го прави. Да имате общи ценности. И от тук нататък, медицински факт. Едно дете, зачено от родители, които страстно го желаят, от двама болни родители може да се родят абсолютно здраво дете. И обратният резултат. От двама, които в пияно състояние, наркотизирано състояние го правят набързо и така, колко само за механически, се раждат дефектни деца. Край Стара Загора има един дом на такива деца, които са болни, кретенство ли го френш, гледа с някакво че му лига от устата и такова отстрани, нали, и такива идиотчета. Така, директорката, един мой ученик, е бизнесмен и дарител на този дом. Прави дарение за дома. Говорим за директорката на този дом. Тя каза, че 100% от тези деца са заченати в наркотизирано и пияно състояние. Родите са били пияни и наркотизирани в момента, когато правят бебето. И се радва и те идиотче. Не е смешно, страшно е. Представете си, вие казвате, опитувате да се роди дете, да речем без ръка, без око или без крак или нещо такова дефектно. Това е страшно. Изобщо не е смешно. Та човек трябва да бъде подготвен и да го прави с човек, с който имате абсолютно духовно единство и душите ви да сливат, не само телата. Душите ви да сливат и тогава преживяването е космическо. А реално вие спазвали ли сте тези неща с подготовки и така или просто след това сте ги осъзнали? Ами... То може ти да го спазват, а другия срещу тебе да не го спазват. Няма гаранция. Не зависи само ти. Но трябва да се опитвате поне. Но трябва поне човек да се опитва. Трябва да се опитва да направи реално. За себе си мога да кажа, че до 30 години съм бил абсолютно неупотребяван. Поне достатъчно дълго време съм се опитвал да спазвам тия неща. Лошото е, че има въздействие на околната среда, нали, медиите, филми, от всички страни, примерът, лошия пример на хората около тебе. И какво се да се проявява смисъл, вече прекалено късно в някаква възраст за деца и за поколение. Защото 30 е много. За мъжа няма, примерно една жена. Това
това вече е въпрос в голяма степен на организация на общество около тебе, да попадне по влиящото общество, по влиящата среда и трябва да си я търси човек среда. То само по себе няма да дойде. Трябва да се намери в средата. И второто, не трябва да се продаваш на дребно. Това е което можеш да направиш, което е в твоите сили. Ще не трябва да се изхърбяваш на дребно, защото и душата и тя се изхърбява. Те, друга? Други въпроси? Да. Кое е вашия най-голям страх? Кое? Най-големият ви страх. Страх? Ами, мога да ви кажа, че нямам абсолютно никакви страхове. Абсолютно никакви страхове. А имам една жена, която всяка седмица се слага по едно парче олово под възглавница, но се бъде така голяма чиникия, спълна с олово, преди рядко шум, защото тук се е стреснала, там се е стреснала. Да. Значи човек, който е осъзнал началото на историята, края на историята и смисъла на живота, той страхове няма от какво да има. Той знае, че при всички положения, ако го изпълнява правилната формула, на по-лошо място няма да попадне. И човек е абсолютно спокоен. Това е начинът. Ами, моето надежда на тия хубави деца, дано да запомнят нещичко. Най-лошия вариант е, когато се изпатят, много се изпатят, чак тогава да се помнят, но все пак рано късно човек се помня да е тия неща. Някой моя баща ми предупреждаваше да много така ситуация житейски, аз мятам, че ми говоря за другите хора, каза, че и за мен я говоря. Ето това се отнася за всички нас е тук, включително най-малко. Да? Мисля, ми разказах за детството си. Детството. Ами, има един от законите на Мърфи, който каза, че човек да успее нещо в живота, трябва да има необходимо минимум неблагоприятни условия. Така. Моят опит показва, че най-големите резултати в България са показани от деца, които са от сравнително бедни семейства. Не са някакви там деца на професори, на академици, не са деца на милионери, милиардери. От един скромни и бедни семейства, за деца, които показват изключителни неща. Така. За моето детство ми представя се двама брати и две сестри, от които аз съм най-големия. И зимен сезон, сутрин ставаш и стаята нямаш такива двойни прозорци, стъклото цялото в ледени цветя. Натупва се лед, един пръст лед дебел, ледени цветя, защото сме дишали през нощта и това е кондензирало в стъкло с най-ледени цветя. След което трябва да се нацепят не дърва, ами коренища, корени от дърва, защото са по-ефтини. И това нещо трябва да се разбие с клинове, с чукови клинове се разбива. Тогава съм учил физика, не закони за клиновете. Се научават така в процес на бойните действия. Тъй, 18 кг чук, с брат ми мечтаяхме да започнем учебната година да си починим малко. Баща ни хваща много на работа. Физическа, физическа работа, техническа работа, струк, електроген, обсъждение, преда и така нататък. И много работа, връща се от училище, на другия ден имаш класна работа, обаче не. Жрялото се което е горещо, 18 кг е чук, бой. И да се науча още в час. Тогава свикнах да седя на първия чин, да гледам учили в очите и се научава урок още в час. Защото вкъщи няма да има време. Представяш, че ми пани на работа, няма да има време. Още в час. Домашната. Прибира се учили, моментално си пишеш домашната, защото после може да се окаже, че няма време. И докато още е прясно всичко на момента. Научена формула, веднага мачкаш листа и хвърляш листа. За да си дисциплинираш мозъка, да я запомни тази формула, а не да решиш да написам от наличие. Но това е щастливо детство. Доволен съм от детството си. Е, по наше време нямаше частни уроци, нямаше и такива, нямаше такива школи, но имаше повече природа, ходени с природата, действия с природата, повече екшън и не виртуален, а реален. Дошъл някакъв, му се иска да прави вечен двигател. Поставям му обяснявам, че в Френската академия преди 200 години смилаш не може да направи вечен двигател, обаче еди къде ще отиде да направят отливката, после там ще направят друго нещо, аз ще го представя на друга на предата и ще го пробвам и ще видиш, че няма да тръгне. Е, правим го, завъртаме, направи два оборота и спира. Но там съм учил физика. Тук е тия вечни двигатели. Така че,
много работа, много учение, включително вечерта, майка ми, баща ми да спиват, аз след това по цяла нощ, нали, си завъртам уния часове, 200 000 часа трябва да се направя. На лампата, като писи, свет нос, предкандилото, пазала. Стоя морец, той е телекто, дали беше философ или беше луд. И той бе канал телек безумен, наложи него строги гуми. Нали сте учили стихотворението? И не сте го учили? Поемата Паисий? Да, май. Осми. Едно време учим поеми, които са по половин час. Като го изкажа до края. Тя не е съвсем така, но това мазиливане на мозъка. Китай ще ни превземат. Ако не си малко, не си приемем мисълта. А имаме шанс. Имаме шанс, но всяко китайци не ги могат, не ги можем. Българската майка ражда невероятни деца. Това го показва моя опит. Значи някой си говореше, казах вече, че българите били втори след евреи по интелект. Нито евреи са първи, нито ние сме втори. Просто навсякъде има талантливи деца. Това може в един провинциален град, един казанът, който на 160 от България се казва толкова златни медалисти, колкото Британската империя. Значи, може. Но повече от хората ни използват 1% от мозъка, с който използват 2% може да стане професор. Въпрос на личен избор. Всеки може да се развие. Е, всеки си има някакъв талант, разбира се. Някой става по-лесно. Сега има един малък Александър, който беше в 7-ми клас, водим на лагер школа в село Ряховица по така лично лятно училище, експериментална физика. Вижда електронен стробоскоп. Прибира се вкъщи, хваща поялника, два кондензатора не му стига, дадат му двата кондензатора и веднага му проработи стробоскопа. Той е същия, идва кръвък на най-големите. Пускай го почив, големите играят карти, а той е малки с изрешаните играчите и вижда закони за удоволствие и разрешение. Сега в момента имаме един проект международен, по който Тени Попминча, т.е. лазерите рентгенови лъчи, в Калифорния, работи в Бъркли и обучава студенти физици. И моя кръжок, в който той е малкият Сашко, сега е 9-ти клас, едни и същи, да, с едни и същи критерии за проверяване, нали, сферически предварително, той дава някакви студенти в Калифорния, аз задавам нашите ученици тук. И малкият Сашко всяка седмица побеждава американски студенти физици, ученик 9-ти клас. И аз им раздавам шоколади, който набере 50% от точките милка шоколад. Който набере, избира там натурален млечен сядки, който каквото обича. Който спечели 80% голяма милка. Който спечели 100% голям туберон. Отиде да отгоре да ги раздава, най-големи туберони. Той е малкия, на първите 10 олимпиади спечели 8 туберона и 2 големи милки. Сега в България такъв случай до сега не е имало. До сега в България такъв случай не е имало. Уж в България всичко било много зле. Ние такъв талант до сега не сме имали. В момента този е най-добрият в националния отбор на България, до 11-12 клас, този 9-ти клас. Това не е полезно за недостатъчен диабет. Имам един ученик, Димитър Цветков, математик, който се храни само с шоколад. И той имаше свойство. Отида на състезание и закупи и започва да спи на състезание. Закупи се на маста и спи. С един час спане, събуди се, става, решава две задачи и получава награда. Но човекът, един бледичък е такъв и стурмоза, само шоколад еде, дойди на създание, първо се наспи, след това събуди и започва да решава. Набира енергия и... Карта за работа. Та всеки си със своя цикъл, там не си знае кой е капнал обмяната и... Да. Защо и как точно решили с това да се занимава? Това да се занимавам. Първо, не съм имал никакво намерение с това да се занимавам. Така, когато моето учител физика ми каза, че може да стана учител, аз се разсърдих и две години я погледнах. Така, сега тази жена на 94 години. Та, е, ами, себе си смятах за голям поет и голям художник, даже нещо повече. Те младите хора са малко нахвални, смятах за велик поет и велик художник. Така, исках да имам някаква професия, да имам много свободно време, да мога да не бъда казионен поет и казионен художник. Вие сте малки, не знаете какво значи казионен. Казионен значи да пише по поръчка. Примерно възхваляваш Бойко Борисов, възхваляваш Румен Радев, възхваляваш някой там партиен вожд или нещо е такова, това е казионно да пишеш по поръчка. А друго за самото изкуство. Изкуство е изкуство, както Леонардо да Винчи, да речем, го е правил за изкуството. Така. Идеята ми беше, че учителите имали били много свободно време и затова ако станал учител, ще има много свободно време. Така, както казах, моите леди зомбила, надежди, говери.
Да, оказа се, че първо, да става при един такива като вас деца, учиш като звездички. И се оказва, че от учената професия също може да се направи изкуство. И от това може да стане изкуство. И е това детенце, което кажеш, че нищо не знае, като да стане най-добри в света на нещо, тук е също толкова голямо приключение и вълнуващо, както рисуваш на една прекрасна картина. И от тук нататък вече постепенно работваме време, взе цялото време. И ако не се вижда човек, който никой не е бил на море, никой не е ходил на плажа, никой не се е забавлявал, и че почти след това последно време по мотива с учениците и за учениците, това се случва и се оказва, че е много вдъхновяващо и това ми помага да си върна дълга. Защото аз имам велики родители, велики учители и съм длъжник, чувствам се длъжник. Това, което съм го получил даром, както Исус е казал, даром получите, даром давайте. Това, което съм получил даром, да го дам на такива прекрасни деца като вас и те пък да го умножат, да прибавят още нещо там в чашката с еликсира и да го приедат на следващите след тях. И това е също смисъл на живота. Та благодаря за този прекрасен въпрос. Да. Нещо друго? Или всичко ясно? Да. Може да назовете няколко разлика между перфектната образователна система и нашата? Перфектната образователна система? Ами, мога да ви кажа, че съм видял в Холандия. В Холандия нещо, което е близко до перфектната система. Значи, холандците, първо те са високо технологична държава. Второ са морален народ. Морален народ. И тяхното училище има перманентна сегрегация. Какво означава това? Няма постоянни паралелки. Значи, една паралелка 25 човека, това е било още преди 20 години, повече от 20 години, когато всяка паралелка има 25 макинтоши. Тук в България не бях виждали компютър. Всяка паралелка има 25 макинтоши. Компютърите, те тогава бях най-хубавите. Така. И накрая на всеки час учителя става един голям компакт диск, които бяха и толкова големи, като големи грамофонни плочи. И толкова големи компакт диск. Така. Гледаш една такава блестяща, цялата световете на дъгата, грамофонна плоча е толкова голяма. И пък е в една машина и правят тест. Накрая на всеки божи час се прави тест. Резултатите от теста, на двама съседи, които са един същи чин, на следния монитор има други въпроси, не са същи. Така. Направено така, че не може да се приписва. И реално време се прави. И накрая всеки час има 7 минути за тест. Резултатите от теста отиват на компютърния директор. От компютърния директор отиват при всички родители. Така. Това е било още преди повече от 20 години. Така. И накрая на всеки месец, не срок, накрая на всеки месец става разместване. Тие, които са най-напреднати, месец в една паралелка. Са били в една паралелка, които са най-напреднати. Най-изостанени месец в друга паралелка. И тези, които са напреднали, с тях работят с по-високо темпо. Тези, които са изостанали, идват учители, които ги занимават, да може и те да наваксат това, което не знаят. А не да се учат и да спрат да учат. Така. Ако някой ти изостанали напредни, месец групи по-напреднали. Ако още напредни, месец още по-напреднали. От напреднати го някой изостанали, го месец при изоставащата група. Има движение. Само че светската физкултура са всички заедно. Там цялото физика се познава. Физкултура всички заедно играят, заедно пеят там, заедно подскачат по физкултура. Но по всякакви науки има тестове. Всеки час, всеки божи час, значи изпитвате всеки час по всичко. По всичко, всеки ден по всички предмети изпитват. Това е система с коефициент на поредно действие, кажи ли, че 100%. Всеки си реализира таванът на възможности. Толкова. Който където стигне. Но конкуренция, владач конкуренция. Ами Янка Такава, която е такъв профсъюзен вожд, беше на тази конференция, на която бяхме ги видяхме тия работи. Така, при тях нито един учител няма договор за цял живот. Всички договори са за една година. Накрая на всяка година може да дойде някой конкурент, някой друг, който се е подготвил. Страхотен инспекторат има много на високо ниво инспекторат. Инспекторът ги изпитва, двамата конкуренти, който е по-добрият, той остава на работа.
Цял живот се бори да спечели конкуренция. Да. Това е едно конкурентно общество. Тук в България идея нямаме какво значи истинска реформа на образователната система или реформа на, по европейски стандарт. Това е европейския стандарт. Перманентна конкуренция. Е сега той, който не спечели конкурса, той получава някаква помощ, която е по-голяма, отколкото трябва да работи по-несквалифицирана работа. При нас да речем, ще напусне училищното поведение, ще стане шофьор. Не. Там той получава помощ, която е по-голяма, отколкото ако стане шофьор, обаче той се бори да отиде на още по-високото ниво, което е ако работи. Така че всеки на неговото си ниво, на всяко ниво има конкуренция. Свободна конкуренция. И ефектът е, че е добре за всички. И там съм видял една ферма за цветя. 100 хектара оранжерия, която оглежда едно семейство, без нито един работник. Едно семейство, 100 хектара оранжерия. Значи има един компютър в среда, това е било преди 25-30 години. Така. Поне повече от 20 години. За 30 не съм сигурен, обаче повече от 20 години беше. Така. И гледаш някакви безкрайни тунели, в които някакви орхидеи по екзотични цветя. Капят там, както сте разтворите. Те. И така, клониране. От едно лисенце може да направи 10 000 генетически идентични. Имаш чувство, че някой преса ги щампосва еднакви цветя. Всеки ден те изпращаха със самолет цветя за Съединените щати и хората печелиха милиони месечно от една ферма за цветя. Едно семейство, без нито един работник. И как се дава да се направи някой тя? Значи, който работи само семейство, плаща 10% данъци. Колко повече работи не имаш, толкова повече данъци плащаш. Значи, поставя с минимум хора да се върши максимум работа. Ефектът богато общество има за всички. Има и за бедните, и за болните, за тия, които са сакати, слепи, глухи и така нататък, и за тях има. Защото всички са много богати. Когато е бедно обществото, как да удари, все по-малко се пада. Значи, когато една държава е богата и затова много пъти съм казал и на Бойко Борисов го казах, че при мен е фабрика за социално силни хора, които ще могат да изхранят социално слаби. И това е истинската грижа за социално слабите. Не да дадеш пари на социално слаби, той ще ги издеве 11 и той нищо не остава. Да подготви силният човек, който може да изхрани слаби. И това е правилната политика, според мен, поне не знам дали не бъркам, обаче това е. Надявам се, че това е правилният начин. И вие трябва сами да попаднете в кръга на социално силници, защото социално силни получава 1200 пъти повече. Което ви го казах, примерно на Павел Солаков. Не 10-20 пъти, на 1200 пъти повече получава. Сега, която на черна Русина получава повече от работника там, който храни 9 деца някак ще. Тъй. Има ли надежда? Има. Тъй. Добре. Няма да се даваме да попадем в кръга на излишни, нали? Не трябва да бъдем излишни хора. И не е необходимо да ставате професор. Може цветя да отгрежда, каже, може билки да отгрежда. Отиваш в гората там, купуваш един парцел от най-мизерната земя, 10-та категория и садиш билки. Полезни са хората. Хората ще обичат, ще уважават. Няма да мълчи за най-много. Може да е нещо по-скромно, обаче да го правиш с удоволствие. Не е решено професор да ставате всички. Да работи нещо, което го правиш с удоволствие, не на сила. Има амбицирани родители. Изпрати се детето и на втория ден детето бяга от школата, защото не издържа на темпо. Трябва да се опита да се разбере къде са възможностите и да реализира талант от тези възможности. И второто нещо. Да се обичате истински. А не е така ден за ден, нани, гудбай. Това е което прави здраво общество, здрави хора и здрави деца да се раждат. И да оставим един свят от социално слаби, ако цялата държава стане само социално слаби, какъв ще бъде резултат? Еми всички идват. Няма да ме бъде хранен. Те, други въпроси? Така, или огладнахте вече? Ами да благодарим на господин Теодосиев. Най-тежко град е гордостта. Да. Не, нямам никога да се възгордява. Да, знам. И като става пред моите ученици, избавям една ужасно трудна задача, казвам си много прост човек, започвам да решавам стъпка по стъпка да им покажа как се разсъждава. И така съм начал да решавам ужасно трудни проблеми. Ако има преподаватели по университета, които казват, умен съм бил, седел съм се. Не. Трябва да покажа пътечка, която да мине, за да може да стигне до, без
без жертви, без много кръв, да стигне до правилното решение. Надявам се, че сме били получили един полезен. Възхитен съм от тези деца и се надявам, че нещо има останало. Да, надявам се. Ами, свободни сте.